забравих да ви кажа нещо. Вижте, това не си го продавам. Но определено тези. Това е на над 50 стотинки. Град България, но аз го наричам Голенци. Моите следват от мене. Тази е под 60 стотинки. 90 стотинки. Тази е за малка ръчичка, по-на 5 годинки или не знам. Тя е 80-90 стотинки, там 60. Това също го продавам. Това е виришка за телефонче. Ако искате да си купите по пекция, тя е над 5 лева, защото виришките са по 5 лева. И това по принцип също е ма. Ако искате, можете да си го защипите и гледате. Да, регуляции. Тази е също става, да си я подредете. Става за ръката. Това е малко за по-големичка, за 13, за 15 годишни, може би. Ама ако искате... Това е виришка за телефон, но ето видите ключето. Оп! Само го защипате силно. И ето става. Оп-оп. Оп-оп, защото нали това е комплект. Сега ще ви покажа, че тази не става, защото е за по-малка. И тази става. Опа! И тази става. Маче ви показах, да, показах ви я. И това може би вече е виришка за телефон. Имах още по-много, но за съжаление имали клиенти, ето ми ги скъсаха. Но дара всичко от себе си. Но ще си направя отново. Ето най-хубавите. Тази е тази голямата е по 3 лева. А тази със синото мисля, че ви казах. Така. Мисля, че докарах още една, бе. Но мече не се. Плюс една кутийка. Забравих да ви кажа, ето я. Тук, ето тези се слагат тук. Тези се слагат тук. Сега ще ви покажа още една трябва да съм донесла. Между другото има и сърца. Малко ще дойдете